Здравейте хора! Днес с приятели ми Харишка. Здравейте хора, за присъстване. Днес ще играем с кино. Днес ще играем Minecraft и аз Мани. Искам да сменя с кино. Окей? Това кой го спря? Сетих се. И хора, аз малко ще закъснех. Христо ще пусне сървър, аз ще сменя скин. Чакайте да не са с момичешки, бе. Блондекай. Пак го стои, ще го после ще намерим вече сега. Вау! Сър пик. Аз ще бъда педо. Не, няма педо. Милс, бъд бети, Most like. Ами, дон, асасин. И той е Херобрин, бро. Аз ще бъда Херобрин, бро. Херо, бро, ще казвам. Не. Сега. Нали съм си стеглил скина? Дон. Не знам за паметен. Сетих се. Ох, нямам как да сменя скина, искам да съм с някакъв як. И сега гледай. Мод за Clash Royale. Да. Мод. Skin for Minecraft. Не. Ето го. Има разни яки скинове. Якия Херобрин. Ето, Херобрин скинове. Нешка як скин има. Ето го. И то много ма кефи, и то не ма кефи. Ето не е много ма кефи. Сега искаш ли да съм Херо? Херобрин. Как то бе? Херо. Субзеро е Херобрин. Това е огромната уста. Херо, бро. Да! Не! Не е този скин. Това съм го имал. Това стърсване е якия. Еба се скина. О, ма
Стигли се го. Стигли се го, не! Добре. А няма нещо яко тук. Аз търся ония с златните брони, явно е по-надолу. Бас якия скин! Holy shit. Добре, няма съм уми. Че. Ми. Пингуин. О, човек, няма ли някакъв лъв скин? Да, пак това с мисловата уста. Хора, ще живея след паузата. Адме Теодоре. Добре, хора, наистина ще се върнем след паузата. Хора, върнахме след паузата. Най-сетне намерих един шибан скин. Така. И сега трябва да се променя скина с снимката, която съм си избрал. Ладно. О май гад! Поврати. Високо ме видиш като котарак, не знам. Котарак. Маза. Според теб готски ли е този скин? Готски ли е този скин? Малко. Да го сменя ли? Не, хубаво ще е. Не, искам да го сменя с Херо, брат. Тон. И що ми даш тази дървета? Нали съм коте? За кой ми е дърво? Аз имам сам меса. Изгазах с месото ми. И къде си набутах? Аре бе! Забил кота. Много яко, виж, така имаш кота. Защо не се мърда? О, защо съм главата, а не ту? А като вървам се мърда, кота ми се. О, мисля да го сменя. Кото. Мислех, че котото ще е по-готко. Айде да съм малко зомби. И някакво зомби, като ме види, ще ме мисли за зомби. Няма да се изгледа. Да нося готски тук скиновете. Виж какви готски скинове има. Котенца мяу-мяу. Котенца мяу-мяу. Има и огън. Огън скин. What? Не видим скин. Само брони. Защо тия са створени? Хърци, защо на мен се им запада такъв? Опс, Теди! Махай се оттам. Махай ги. Ей, така, да. Ще ги спася. Искаш ли? Какъв скин? Искаш ли да ти ги взема? Вземай. Трябват ви спешно пари?
С мобилното приложение на Градисимо парите ви са на няколко клика разстояние. Казано. Свали безплатното приложение Градисимо на смартфона си. Добре, свали го, айде. Къде си? От кога има емералд броня? Айде, идвай. Търся оня... Нямам. Търся оня скин готки. Той. На зомби. Ето кета. Значи е наблизо. Нали кета беше малко нагоре. Кажи чето, кажи чето, някъде. Сейфна го. Мани са от туя. Как се убият тия птички? Телепортват са. Майнко. Сега ще ме видиш, че съм лев. Направи, че направо се изгубихме. Докато аз сменя скина. Той според теб грозен скин ли е? Да. Нали? Избор на нов скин. Добре, пак такъв. Пак е як. Як ли е това? Не. Служи смъртно. Аре, един Herobrine. И хора, ще спрем този клип, защото да ни хареса особено и ще направим нов.